Днеска май дървена работа ще стане. Днеска... Студено, зор работа, на сила трябва да вадиш рибата, не става тия. Мъгливо днеска. Мъгливо, студено, е така. Това всичко замръзнало, сега сме на минус 7 градуса тук. Да, няма, стоиш. Чакай, вие ги тук в Шпания нямало минусови температури. Да. Няма. Трябва да се стане рано сутринта да се фанат. Пак са на обяд ще стане плюс 27. Сутрин минус 7, на обяд 27. Вари го разбери. Испанска му работа. Ай, Рачо, ти си? Дай да им ще има ли нещо, няма ли да има, о, нещо се вижда. Що се хубава, бе, еш къв тласта го, Рачо? Добре. Носим кантара, може да го изтеглим веднага да видим за какво става въпрос. Царевичка е ударил обаче. О, тежито е. Да изваря кантара да го видим за какво стана. Както си прецениш. Тама ще се втосвам и кантара за първи път. Само че ще го изджарам през следите. Аха. Гледам, няма да... Къде? Не. Някой кисик няма ли? Може ли? Да сложим кисиката да видим. Студ, така направо се иде майка. 7 градуса, минус 7, какво очакваш? Килце. Почти, да. Почти килце. Добре. Хубаво. Като засевте първото, да започнем кампанията. Бива. Отзаря се чуят други май българи вас. Юлче е така. Не мога да кажа. На пипърка. Драже търгва двойката. Как? Там само.
Стефан, ти искаш ли така да се Изкуство. Те са... Вижте, какво прави, Стефани. Стефани, Да, виждаме. Стефани, какво прави бе? Наня. Айде да капнат каманака си. Ай, Наниката. Габи! Габи, Кришната, здрасти! Габи! Добре долу си, маме! Кришната ти, оля! Габи! Ало, гледай горе! Габи! Не иска сега никой да гледа. Бързо! Тя сега се чуди къде върви. Ето ще е някой сом, брат, знаеш, гледам. Какво стана в случая с нищо? Ма не е дръпта да еба майка му, да еба, видях. Да, питам там е. Кой ти бе? Тук хлеб. Зум. Да. Камера, кантар и това е. Ами общо взето, За часа днеска вече деня- стана, отива половината сянката от копието и трябва да се варим вече. И кантарчето да изтегли материал. Айде, какво точно... Виж, само да кажа колко хора са дошли да видят какво точно си фанал. И Да не е малки да- деца спежинали от теглото, виж, плачат. Стефани, моля те. Аска. И им са обаче. Я да турим да видим. Ти си виж Ставко? Ма ти си Дали? сигурен, да Рибата. не можеш сама, каквото Вари виж, да вари, правиш. вари виж. Виж рибката, мами, виж. От негото е много черно, не се вижда никакви риби, не мога да се види. Аз не ги виждам, от тук казвам из камерата. 5 кила. 5, чиста площ. Има то с сферата, като махнеш... Мау, Джесо, бая пътлаката обаче не това. Ама то Вижте къде им пуснат сега. номера е да изкараш едно на ченгела да го ходиш, брат. И това сутрин теглихме. Айде, стига се едно. Аз те видях като Сега трябва една чанта да се сложи. Няма бе, само едно бъркаш вътре, изкараш го, фащаш го. Абе да, и аз те ги видя къде. трябва кофе, къде са? Да. Ай, утърваш се! Сега ще го утърваш. Ще мога го изкараш. Дай го. Къде да е как? Ченгела. Тут трябва къде е чантичката. Айде се, виж. Татко, Бутни го, мама. милего. Рибка, татко. Рибка. Сега тури от чантата. И ти като мер. По мас. Виж, че как ти взеш консума, те те тегляш чанчката. 1 килограм. Не. Може и да не е толкова. Малко. Ти хвана баш най-малкото от всичките тели. Горе-долу. Има тук. Баш голямото дето му е гърба. Остави. Малко хвана. Той сега да ги избира. Ека. Ето ли то? Той. Ема аз викам на ченгела го. Покажи му муцулата да го видя сега. Аз не съм фащал, не ма къде. То ли ти хората Ай, гледат човекта с малката риба? Мирон, за да държа. Кой да не? Кило, те общо взето. Взето са на едно и също ниво. Или патрони. Кило, да. Важно е, че са... Не. Нас то, аз там страшно да се изглежда, само морено вече. Мара ще ги прави, не се пресне. Тя карва там. Ама аз съм сама. Ти си видя какво? Рибата. Некъде. Там не може. Габи. Миле. Не горе, мама. Габи, виж тук. Габи, виж. Айде, виж. Пълно удра. Виж. Има ли много? Искаш да правиш? Те са още, ти си... Аз това сам да ти купиш моята плитка. Няма да ми още 3 пъти, като ти се прави. Тук пак има разбиралка. Те са... те спорни. Ай, кажи чао. Такова ми, иначе видя са горе-долу, нали, за кой... Последното колче. Се знае, че са там 6 парченца. Не сме хванали кой знае колко са. Ора, килци. Какво прави ли? Какво прави Чичимиро? Какво
Килце парчето, 6 парчета, 6 кила, те ли? Падни, Джеси! 5 по 6, 36. Това е. Няма какво друго са говори. Ти не знаеш, мамо. Айде, кажете чао и да се разделяме вече с... Аз толкова с другия път, малко повече. Добре, бе. Еднак съм. Днеска вече Рачо фана, аз лично можа фана. Ете и разходи храница, пайда няма. Границата то бая, граница и столчета, и жена, и деца, и коли се разходило до тук. Кажете нищо можа фана. Рачо круасана да ми го настъпи някой да го прави. Сама е ти. На чанта трябва да се преврата. Я според виж, като измори.